Той е французин, името му е Бенуа Батистели и е председател на Европейското патентно ведомство. В България е на кратка визита, само за няколко часа от снощи до днес след обяд. С превода в ефир ще ни помага Румяна Николова. Ще си говорим, разбира се, за иновации и за това, кой е най-добрият начин, когато някой изобрети нещо, да го защити. Добре дошъл в студиото. Добро утро. Добро утро. Какво точно правите в България? Имаше някаква церемония вчера, на която сте отличавали млади изобретатели. Добро утро. Good morning. I'm very happy to Добро be here утро. For in Sofia. Много съм щастлив да бъда в София по повод отбелязването на 10-та годишнина от присъединяването на България към Европейската патентна конвенция. 10 години сме част от тази конвенция. 10 years we are part of this convention. Yes, and I think this is very important because it was one of the first mark of the Bulgaria joining Europe. Да, и аз мисля, че този факт е много важен, тъй като това беше един от първите маркери за присъединяването на България към Европейския съюз. Кого отличихте вчера? Имаше ли такова награждаване наистина? Who was awarded yesterday? Was there a ceremony? Yes, in fact, inventors were awarded, and I think this is a very good initiative because да, изобретатели бяха отличени и това беше една много добра инициатива. Inventors bring a lot to the economy, to society, but they are usually unknown, and I think it is good to focus on them. Те имат много голям принос обикновено към икономиката и обществото, но рядко това бива споменавано. Затова смятам, че беше много добра идеята да се фокусираме върху изобретателите. Като председател на Европейското патентно ведомство, Being president of the European Patent Office, вие имате уникална гледна точка върху какво се случва с иновациите в Европа. Unique opportunity to view the innovations in Europe. Къде е Европейския съюз? Спрямо Съединените щати, спрямо светкавично развиващата се Азия, от гледна точка на иновациите. Very rapidly developing from the point of view of innovations. Well, I think that innovation is our major chance to develop our economy. Смятам, че иновациите това е огромният ни шанс да развием нашата икономика. We are not going to compete with Asia, for instance, on the cost of the labor. Не можем да се конкурираме с Азия, например, по отношение на цената на труда. We are not going to compete thanks to our natural resources or raw materials. Също така не можем да се състезаваме по национални ресурси или работни материали с Азия. But we can compete with our brain. Но можем да се състезаваме с нашите умове. And patents is a very efficient tool to develop innovation. И патентът, това е едно много ефективно средство за развиване на иновациите. For at least two reasons. Поради поне две причини. The first one is that when you invest in research and development, you want to secure your investment. You want that you will be the only one to exploit the result of your investment. Първата е, че когато вие инвестирате в научни изследвания и развитие, тогава вие искате и да защитите резултатите от вашия труд, тъй като сте инвестирали много. Because if it's not the case, if your competitors can use the result of your search as well as yourself, why should you invest? Защото ако в противен случай, ако вие не направите такава защита, тогава и вашите конкуренти се възползват от вашите резултати, то тогава губи смисъл цялата ваша работа. Това, разбира се, абсолютно логично. Абсолютно логично. Въпросът ви беше свързан с това, дали може да направим някаква съпоставка, да кажем, за защитените патенти в Съединените щати и в Европа. За да направим някаква... My question was so whether we can compare, for example, patent granted in the United States and Europe, so that we can understand where do we stand, Europe.
Yes, well, I think we are quite high and we can compare ourselves easily with the United States or with any other region in the world in terms of patents. Ние стоим доста, Европа стои доста високо и спокойно бихме могли да се конкурираме с Съединените щати или с който и да било друг страна или регион в световен мащаб по този показател на издадени патенти. For instance, last year the European Patent Office has received 250,000 applications. През миналата година Европейското патентно ведомство е получило 250 000 заявки за издаване на европейски патент. And we have granted 60,000 patents. А са били издадени 60 000 патента. Европейски патент. Тоест малко повече от 20% успяват да пробият през вас. Then the percentage is a bit more than 20. Yes, it's difficult to obtain a patent. Не е лесно да се получи такава защита с патент, още повече, че това трае във времето, because така че малко съотношението между заявени и издадените, това трае в годините. But because you have to demonstrate that your patent, your invention is really new. Защото вие наистина трябва да докажете, когато кандидатствате за патент, че вашето изобретение е ново. But once you have a patent, and especially a European patent, you have a very strong asset. Но веднъж, когато успеете да получите този патент, особено що се отнася до европейския патент, това е едно много силно оръжие, много силен инструмент, с който може да боравите на икономическия пазар. В кои области на индустрията и познанието и на иновациите изобщо са тези 60 000 патента, които сте дали миналата година? Най-голямата част от тези патенти в кои области са? Are mostly these patents granted? How it is in according to the spheres? Well, you have patents in all technological fields, but for instance, Europe is very good in the car industry, transport. Разбира се, патенти ние защитаваме във всички технически области, но Европа е много добра при закрилата, патентната закрила в областта на автомобилостроенето и транспорта. Also in pharmaceuticals, разбира се, biotech, в фармацията, medical devices, биотехнологиите, медицинските устройства, in mechanics, механиката, electronic components, електронни telecommunications, детайли, телекомуникации. So, almost all the technical fields we have good patents. Почти във всички технически области ние имаме едни много качествени патенти. Какво можете да направите вие, ако тези технологии утре бъдат произведени в Китай? What can you do in fact if such a technology protected with European patents is started to being produced in China, for example? Well, first, we have encouraged China to develop a good patent system. На първо място ние насърчихме Китай да създаде една много добра патентна система в тяхната страна. And this is important for European companies because if they want to protect their patent in China, they will have to obtain a Chinese patent and then they will be in a legal and administrative environment which is very similar to the one we have in Europe. И това е много важно за европейските производители, тъй като патентната защита се основава на принципа на териториалността и ако те искат да защитят свои действия на територията на Китай, ще трябва да получат китайски патент и за да се чувстват сигурни в тази страна е важно да познават правното устройство и начините на закрила на тази територия. Then the second thing to do is to convince the Chinese authority to fight more actively against counterfeiting and infringement. Второто нещо, което трябваше да бъде направено, е да бъдем много убедителни пред китайските власти, че те трябва сериозно да се занимават и да вложат усилия в борбата с фалшификациите и нарушенията на индустриалната собственост. Какви механизми има Европа, за да бъде убедителна по отношение на Китай? Do Europe have mechanisms for being convincing in this intention for fighting the infringement? Of course, it's a long-term issue.
Разбира се, това е една дългосрочна задача. But I think that China has improved this situation because they have started to be themselves copied. Но аз смятам, че положението в Китай доста се подобри, защото те започнаха да копират сами себе си вече, стигнаха този етап. For instance, it is not very well known, but the most copied trademark in the world is a Chinese trademark. Например, Tsingtao beer. Например, не е толкова известно по света, но всъщност най-много, най-често копираната марка е китайска и е Tsingtao beer. За бира, марка, китайска бира. Да, това е марката, която най-често е копирана по света. Добре, всеки ли може да се обърне към вас? Изобщо сложна ли е процедурата? Какво се случва, когато някой реши, че изобретил нещо? През какво трябва да мине? Can everybody come to your office and apply for a patent? Is it a simple procedure? What are the phases? Струва ли пари някакви? Колко? What are the costs for this protection? Yes, everybody can come. To obtain a patent doesn't depend on the size of the company. You can have small companies who have very good patents. Да, всеки би могъл да се обърне към нас и да потърси защита за своето изобретение. Ние имаме както заявители големи компании, така и малки и средни предприятия, които имат много добри патенти, защитени при нас. But I would advise first to go to the national office, in that case the Bulgarian office, where you will receive the information and the advice you will need before going directly to Europe. It's possible, but it's better to be supported by your own national office. Но аз винаги съветвам първо изобретателя да се обърне към националното си ведомство, където може да получи един добър съвет и да разбере точно каква защита би трябвало да потърси, и след това вече може да стигне и до нас. Няма никакъв проблем директно към нас да се обърне, но за самият него е по-лесно да се ориентира в тези правила, ако се обърне към националното патентно ведомство. We have also facilitated, for instance, online filing, so you can from your computer directly apply to EPO. Ние също сме направили възможно подаването на заявка за патентна закрила онлайн, и така че вие може да го направите това и от вашия офис. Concerning the cost, the average cost is about 25,000 euros. That may seem a high amount of money, but it gives you a potential protection for a market of 600 million inhabitants. Относно разходите, средните разходи за европейски патент възлизат на 25 000 евро, което може да ви се вижда една доста голяма цифра, но пък ако успеете да получите тази закрила, вашия патент ще действа на един пазар от 600 000 милиона. 600 милиона да, потребители. Пазар от 600 да. Милиона. And this cost is a comprehensive cost, including the cost of what we call patent attorneys, who are specialists, who are private specialists, who help you to draft your application. Our cost is much lower. В тази цена, която споменах, 25 000 евро, влизат и разходите за наемане на патентен представител, който всъщност е един много добър специалист. Патентен адвокат. Патентен адвокат, да, така че де-факто разходите, които се ползват, са в полза на Европейското патентно ведомство, са доста по-ниска това, цифра. Това, което отива при тях. Ами, бихте ли направили един коментар за това, което пълни новинарските емисии? Големите в бизнес, Apple и Samsung, се съдят за патенти. Какво се случва там? Could you please comment these patent wars, for example, between Apple and Samsung? What is going on between these big companies? Do you know anything? Well, a few comments. First, it shows that patents are important for the strategy of big companies. Първо, това е един много добър факт, който демонстрира колко важни са патентите за такива големи компании и за техните стратегии пазарни. Second element, it is linked to the technologies involved. In a smartphone, for instance, you have something like 1,000 different patents.
Например, това също така е свързано с технологиите, които се използват в техните продукти. Например, в един смартфон имате използвани над 1 милиард технологии, 1000 million. So no one can have all the patents. Can own all the patents. So mm-hmm. they have to make agreements between different smartphone makers. Разбира се, че нито една компания не може да притежава толкова много патенти върху технологии. Така че те са принудени да се договарят помежду си, производителите, например, в областта на смартфоните. And the third element is that what is at stake, it is a world market for a mass consumer product. So, of course, the amount of money involved is extremely high. It's about billions, a market of billions of euros. И второ, по отношение на този продукт, това е един масов продукт, който се разпространява навсякъде по света. Т.е. това засяга един пазар от милиони и милиарди потребители. Така че, разбира се, там става въпрос за много големи печалби и загуби. Естествено. Бихте ли коментирали за нас връзката между големината на икономиката и броя на патентите? Има ли български и колко са, например, при вас? Is there any connection between the level of development of economy and the big, how big is the country and the level of patent granted? Do you have any statistics? I've seen that the more we are entering into the so-called knowledge economy, where intangible assets are playing an important, more and more important part, the more innovative is your economy, the more it is important to develop a good patent system. Колкото повече ние навлизаме в икономиката на знанията, където така наречените нематериални активи играят много по-голяма роля за реалната мощ на едно предприятие, толкова повече и патентите имат значение и се увеличава техния брой. Тоест, колкото по-насочене към знанията и икономиката на една държава, толкова повече, по-голяма е броя на патентите, т.е. не толкова от големината на територията. And it's not a question of size of the country. We see relatively small countries who are extremely performing. Let's take, for instance, Finland or Denmark or Switzerland. Those countries are not big countries, but they have an excellent innovation system. Веднага мога да цитирам едни неголеми по територия държави като Финландия, Дания или Швейцария, които обаче стоят много добре по отношение на закрилата на патенти на първите места и това им носи големи ползи. Това беше въпроса всъщност. Да видим кои са най-иновативните от към патенти, от защитени права държави в Европа. Actually, this was my next question. Which are the countries who you would like, you would say that are и къде the first сме ние, places, за може да си направим сметката горе-долу? For with patent protection and for the economy and patent granted. Well, and where is Bulgaria in this scale? Well, I think in Europe, countries which are very performing in patents are the one I have quoted. I would also certainly add Germany. Разбира се, що се отнася до Европа, освен тези страни, които вече посочих, веднага ще добавя Германия. But countries like Czech Republic or Hungary are progressing quickly. Но също така държави като Чешката република или Унгария много бързо се развиват в тази насока. And inside big countries you see regions or land which are also progressing very quickly. It was the case in Germany, for instance, with Bavaria, Bayern. And where is Bulgaria? I think Bulgaria is on the right track. Също така, в дадена държава може да се откроят определени области, които са изключително напред в областта на патентната закрила. Например, в Германия това е Бавария. За България мога да кажа, че е хванала правилната посока. Това звучи много дипломатично. No, it's not diplomatic. It's the fact that we are happy to be able to help a country like Bulgaria to
to develop their capacities. Не го казвам дипломатично, а наистина го мисля и ние сме много щастливи, че можем да помогнем на България по този път, за да увеличи своя капацитет и наистина да го реализира в икономически потенциал. Разбирам, нека с това да приключим. Благодаря много за посещението и за коментара. This is the end of our discussion today. Пожелавам ви успех. I wish you success. Thank you very much. Благодаря ви и аз за възможността да участвам във вашето предаване. Okay, see you. България